готов вятъра да се да. Аксако е после, аз му вече се побират, взема малко дрехи. А в Аксако е ужас. Еле. Да, е. Ще ти бъде ти, три години да не сложиш един аслав. Оня ден го завършиш вече изцяло. А ремонта почна още като бях в 2011. Смятай. Няма да е от мене. Мета? После са без гърди, че правят. Ари сега направи са окачествено, ама да така. По-добре късно, колко никога малко глас. То значи. Същата работа. Миналия петък. Боже посадър, ако не сега така. Ти в петък в трента на мен, както ми се тръгвам. Аз разбирам, че трябва да и ако някой не се доземи, почва да се закачва с другите деца.